Седа и се чува дали не стана таксиметърджия. Е, това е Цеци, моя въртовчет, където с 300 зора го качих едно време на камион, обаче той вика, не, такситата ми е любовта. И се чува дали не се фана да си купа едно такси и да... Тако, да стана таксиджия. Гледайте каква готина рисунка са направили, много красива. Иначе, вижте какво пише. Хаджи Дюмър. Не знам, що ми викат Хаджи още в Фейсбук. Като то профил ми го хакнаха цъци отдавна. Сега съм само Ивайло Стефанов във Фейсбука. Ама, така, та бандата седа и се чуда. Ето, тук чух с Цеци и той кара на Магахан на пихме кафе тук, ама се чуваме къде хуме да ядеме шкембе. И така. Току-що получих предложение за 3500 евро в фирмата, в която бех миналата година. Ама живот е тук, в камиона, нали, има... Аз сега го навием Цеци, викам, давай да ходим камиона и да караме. Той, не слизам от таксито. Даже тук е купона. Даже не върнах категорията. За какво да я връщаш като? Оставам се 4 години, нов преглед. Какво? 5 години въжи книжката са. Е категорията. Иначе колко е 10? За Б е 10 години. За Б е 10 години, ако бе гвърнал категорията. Не знам, аз днес си извадих нова дигитална карта и аз не знам, що старта ми въжеше до октомври месец края, ама аз пуснах си да имам нова, а много ме кефи рисунката, много яко се я наприем. И така. Така, бандата. Скука голема, обаче... Вече гледай как пали. Да, температура. Да, има си вентилатор. Това е хорнетчето. До 10 000 оборота се развърти повече. Еми стои, не знам колко е, но върви. И така, бандата. Казвайте, давайте съвети, да ходя ли по камионите или да си купуваме едно такси и тук с Цеци да си брънкаме. Ама е опасно, защото мацките няма откачане от тех. Мога да си развали човек семейството с тия таксита, защото мацките налитат ама яко. Па вече липсват мъжецетите. Виж, че всичко стана джендър, там гелти. Елти. Мести на сянката, айде. Мести на сянката. Ей, тия ще се сбият сато. А, удариха ли се? Удариха ли се? Местите тя, аз ще преместя мотора. Падна ми каската. Абе, Ивайло, много си застрелян, бе. И това си изсипах. Абе. Какво правиш са? Аз съм тръгнал да си взимам мерки, че трябва да поръчвам ламинат. Едно от жилищата ми, където живееше халаф 4 години и половина. Халаф замина за Норвегия. И сега ще тако. Чай, тук стана някакъв екшен. Удариха ли си тия? Тук на сенчицата е готино. Чукнали са се, да. Ама какво се прави? Такъв е живот.
дай го по-към това. Не, ма, минават. Чукнали са се, виж какво става. Екшен. Еми, не знам, гледам аудито отзад му натисната бронята. И капака иска. Има странни протоколи вече. Добре, ама що на спирката е? Това е нещо много лют с аудито. Помниш ли на жена ми баща имаш такъв ренч? Да. Може ли да ги посаха преди 20 години? Зелен не беше ли? Зелен, да. Мислота ми е същия модел. Тук сега ще се разправят снимка, ала-бала и така. Цеци, давай да ходим на камионите. Ще ходим. Септември-октомври. Септември-октомври. Като обновят документите. А обаче, добре, бе, с пас на Ямазак и ритъм глас не даде. Мани, фърляй от това такси и идвай да ходим на камион и да караме. Там екшън е един модел, тука си е друго. Верно, не. Сега ще местиш ли или? Ей, да, аз до това до знак? До кое? Еми до знака, после след знака не мога. Това да мести 1 метър. Е, па бутай! Не. Ще дойде и ще спра някой пред тебе. Не, окей. То си е сменила от джона, лепнали си му. И така, бандата, днес е понеделник ли или вторник? Понеделник. Да, скука голяма и така. Е, това е вашето такси. Не. Цеци, най-готи. Аз чакам тук моя клиентка. Защо ги гониш така, хора? Сега запалих цигара. Е, какво като си запалил цигара? Е, не, ще я загасиш цигарата. Те не си за такси, аз сега не, ми е... Не, бе, не, ма... Втория на климатик го прескочиха. Те са шантани, те са си така душева, да те види ми. Дали? Мислиш? Не, ма, аз вече само... Сега ти е станал психолог, колко години караш такси? 24. 24 години кара такси, цеци. А парадоксът е, че се качих за 2 седмици. Е така, и аз се качих на камион за малко и... Ама ей, качих се и то в Сивито. Не, нищо е. А аз си преси, че са били някъде за провинцията. Ма какво ти изтекала винетката? Той го каже, дай карай до Царево или до Ахтопол. Какво ще им откажеш? А парите са в София, бе. То цяло Царево е в София, Ботевград е в София, Мездра е в София, Враца е в София, Перник е в София, Ботевград е в София. Не, Царево е фул. И аз ще хода на Царево. Какво ще правиш? Ще воза на асансьора на Тодор Живков. То там ли имаш асансьор до плажа? Не. На Мичури. Е, то Мичури е Царево. Мичури? Не. Друг курорт беше Тодор Живков, къде има резиденция. Сега ще се спухат. Его, ема тоя му излезна късмета. Виж сега, тебе те прескочиха. Последния, пак на този закачил колата. Ей, тия са ще се качат. Локейците работят, виж си едно локейц няма. А, бандата, давайте съвет. На камион ли да се качвам отново или да си купуваме едно такси и да возим мацките тук и... Сега си избира само готини мацки, ако не е манекенка на ябъл си. Аз пък го казах покрай девойчето баш мина, ама то не е за такси. Ай, бандата!